Искам да си пожелая нещо. Искам да имаш най-хубавия гараж, да имаш успех в полицията, които карат нередно, да ги спираш от движението, да ги вкараш в полицията и да си най-добрия полицай и за семейство, да имаш семейство хубаво, грижовно и добро, да не се карате и да има любов постоянно. Мога да се боря заради това, което искам. Да си карам добре, да нямам проблеми, да съм щастлив всеки ден. Да съм успешна, да направя грешки, да бъда добра, не да бъда се лоша. Да се пазят лоши хора, да спазвам закон. Да съм жива и здрава. Да бъда внимателна. Да продължавам напред с нагоре глава. Да се боря. Да уча повече. Да се старая. Не трябва да съдя хората по външния вид, нито те мен. Да бъда по-щастлива. Да бъда щастлива дори след. Като стана учителка да бъда щастлива и децата да ме обучат и да бъда добра учителка. Да се гордея с себе си. Някой каже, че това аз не мога, аз ще кажа, че не мога, ма да го правя. Аз сама ще си отговоря моята отговорност.